В началото окултният ученик бива насочен към пътя на преклонението и развитието на вътрешния живот. Духовното познание дава и практически правила, чрез спазването на които може да се напредва по този път. Тези практически правила не са произволни, те се основават на древен опит и древна мъдрост. Те се дават по един и същ начин навсякъде, където се посочват пътищата към висшето познание. Всички истински учители на духовния живот са единодушни по отношение на съдържанието на тези правила, макар и да не ги изразяват винаги с едни и същи думи. Тази незначителна, всъщност само привидна разлика проистича от факти, които не е необходимо да се обсъждат тук. Никой духовен учител не иска да упражнява власт над другите хора чрез такива правила. Той не иска да ограничава независимостта на никого, защото няма по-добри ценители и пазители на човешката независимост от окултните учители. В първата част на този текст бе казано, че връзката, която обединява всички посветени, е духовна, а два естествени закона образуват спойката, която свързва съставните части на това обединение. Когато посветеният излезе от своята затворена духовна област пред обществеността, тогава веднага влиза в сила трети закон. Той гласи: насочвай всяко свое действие и всяка своя дума, така че да не се намесваш в свободната воля на никого. Който е разбрал, че истинският окултен учител е напълно проникнат от това убеждение, знае също, че не губи нищо от своята независимост, ако следва практическите правила, които му се препоръчват. Първото от тези правила може да бъде изразено със следните думи: създайте си моменти на вътрешен покой и в тези моменти се научете да разграничавате същественото от несъщественото. Това практическо правило е изразено с думи на човешкия език. Първоначално всички правила и учения на духовното познание се дават в символичен език на знаците. И който иска да опознае цялото им значение и обхват, трябва първо да разбере този символичен език. Това разбиране зависи от това дали съответният човек вече е направил първите стъпки в окултното познание. Но той може да направи тези стъпки чрез точното спазване на такива правила, каквито са дадени тук. Пътят е отворен за всеки, който има сериозно желание. Горното правило относно моментите на вътрешен покой е просто и спазването му също е лесно, но то води до целта само ако се подходи към него напълно сериозно и съвестно. По тази причина тук трябва да се каже без заобикалки как трябва да се спазва това правило. Окултният ученик трябва да се откъсне за известно време от ежедневието си, за да се занимава с нещо съвсем различно от обичайните си дейности. И начинът, по който се занимава, трябва да бъде съвсем различен от този, с който запълва останалата част от деня си. Но това не трябва да се разбира така, сякаш това, което прави през това отредено време, няма нищо общо с съдържанието на ежедневната му работа. Напротив, човекът, който търси такива уединени моменти по правилния начин, скоро ще забележи, че благодарение на тях получава пълната сила за ежедневните си задачи. Не трябва да се вярва, че спазването на това правило наистина може да отнеме време от изпълнението на нечии задължения. Ако някой наистина няма повече време на разположение, 5 минути всеки ден са достатъчни. Важно е как се използват тези 5 минути. През това време човек трябва да се откъсне напълно от ежедневието си. Мислите и чувствата му трябва да добият по-различен от обичайния си характер. Той трябва да остави радостите, страданията, тревогите, действията и преживяванията си да преминат пред душата му и трябва да се постави в положение, в което да разглежда всичко, което преживява от по-висша гледна точка. Само си спомнете как в ежедневието гледаме съвсем различно на това, което друг е преживял или направил, отколкото на това, което ние самите сме преживели или направили. Не може да бъде по друг начин, защото ние сме неразривно свързани с това, което сами преживяваме или правим.
но просто наблюдаваме преживяването или действието на друг човек. Това, към което трябва да се стремим в тези специални моменти, е да гледаме на нашите собствени преживявания и действия, така че да ги оценяваме сякаш не са наши, а са преживени или извършени от друг. Представете си, някой е преживял тежък удар на съдбата. Колко различно ще реагира той на същия удар на съдбата, когато сполети негов ближен. Никой няма да сметне това за неоснователно. Това е в човешката природа. По подобен начин стоят нещата и в ежедневните житейски ситуации. Окултният ученик трябва да търси силата в определени моменти да се изправи пред себе си като външен наблюдател. С вътрешното спокойствие на съдията той трябва да се изправи пред себе си. Когато човек постигне това, собствените му преживявания се разкриват в нова светлина. Докато е обвързан с тях, докато се намира в тях, той е свързан както с несъщественото, така и с същественото. Когато човек достигне вътрешен покой чрез осъзнаване, тогава същественото се отделя от несъщественото. Тъгата и радостта, всяка мисъл, всяко решение изглеждат по-различно, щом той така се изправи пред себе си. Това е подобно на случая, когато човек е прекарал целия ден на едно място и е видял най-малките неща също толкова отблизо, колкото и най-големите, а вечерта се изкачва на съседния хълм и вижда цялото място наведнъж. Тогава различните части на това място се явяват в по-различни взаимоотношения, отколкото когато човек е в него. При настоящите съдбовни събития това се случва от само себе си и не е необходимо да се полагат усилия. Ученикът на духовния живот трябва да се стреми да приложи това за по-отдавнашни събития. Стойността на такова вътрешно, спокойно самонаблюдение зависи не толкова от това, което човек вижда, а по-скоро от това, че намира в себе си силата, която развива вътрешното спокойствие. Защото всеки човек носи в себе си, освен своя, да го наречем така, ежедневен човек и един по-висш човек. Този по-висш човек остава скрит, докато не бъде събуден. И всеки може да събуди сам този по-висш човек в себе си. Но докато този по-висш човек не бъде събуден, остават скрити и по-висшите способности, които дремят във всеки един и водят до свръхсетивни познания. Докато човек не усети плода на вътрешния мир, той трябва да си каже, че трябва да продължи да спазва стриктно посоченото правило. За всеки, който постъпва по този начин, ще дойде денят, в който около него ще настъпи духовно просветление. Пред едно око, което до тогава не е познавал в себе си, ще се разкрие един съвсем нов свят. И нищо не трябва да се променя във външния живот на окултния ученик, когато той започне да следва това правило. Той изпълнява задълженията си както преди, понася същите страдания и изпитва същите радости, както и преди. По никакъв начин това не би могло да го отчужди от живота. Да, той може да се впусне в живота през останалата част от деня, защото в своите уединени моменти придобива по-висш живот. Постепенно този по-висш живот ще окаже влияние върху обикновеното ежедневие. Спокойствието на тези специални моменти ще окаже влияние и върху ежедневието. Човекът като цяло ще стане по-спокоен, ще придобие увереност във всичките си действия. Няма да може да бъде изваден от равновесие от никакви непредвидени обстоятелства. Постепенно такъв начинаещ окултен ученик ще започне да се води все повече от себе си и все по-малко от обстоятелствата и външните влияния. Той скоро ще забележи какъв източник на сила са за него тези периоди от време, посветени на уединение. Вече няма да се ядосва за неща, които преди са го ядосвали. Много неща, от които преди се е страхувал, престават да му причиняват безпокойство. Той придобива съвсем ново отношение към живота. Преди време може би е подхождал плахо към тази или онази задача. Казвал си е:
силите ми не стигат, за да направя това, както бих искал. Тази мисъл вече не му идва, а се появява съвсем друга. Вече той си казва: ще събера всичките си сили, за да свърша работата си възможно най-добре. И потиска мисълта, която би могла да го направи плах и неуверен. Защото знае, че именно тази плахост би могла да доведе до лоши резултати, че в никакъв случай тази плахост не може да допринесе за подобряване на това, което му е възложено. И така в светогледа на окултния ученик навлизат мисли, които са плодотворни и благоприятни за живота му. Те заемат мястото на онези, които са били пречка за него и са го отслабвали. Той започва да управлява кораба на живота си, сигурно и стабилно сред вълните на живота, докато преди това е бил разтърсван насам-натам от тези вълни. Такова спокойствие и сигурност оказват въздействие на цялото човешко същество. Вътрешният човек израства благодарение на тях, а заедно с него растат и онези вътрешни способности, които водят до по-висши познания. Защото благодарение на напредъка си в тази посока, окултният ученик постепенно достига до състоянието, в което сам определя как впечатленията от външния свят могат да въздействат върху него. Например, той чува дума, с която друг иска да го нарани или раздразни. Преди да стане окултен ученик, той би се почувствал обиден или ядосан, но сега, след като е стъпил на пътя на окултния ученик, той е способен да отнеме от думата нейното нараняващо или разгневяващо жило, преди то да е намерило пътя към неговия вътрешен аз. Или друг пример. Човек лесно става нетърпелив, когато трябва да чака. Той поема по пътя на окултния ученик. В моментите на спокойствие той се прониква толкова силно от усещането за безсмислието на нетърпението, че от сега нататък при всяко изпитване чувство на нетърпение, веднага го обзема това усещане. Нетърпението, което вече е било на път да се появи, изчезва. А времето, което иначе би било загубено под влиянието на нетърпението, може да бъде запълнено с полезно наблюдение, което може да се осъществи по време на чакането. Сега трябва само да осъзнаем значението на всичко това. Нека си има предвид, че висшият човек в човека се намира в непрекъснато развитие, но само описаните спокойствие и увереност му осигуряват правилно развитие. Вълните на външния живот притискат вътрешния човек от всички страни, ако човек не владее този живот, а е подвластен на него. Такъв човек е като растение, което трябва да се развива в скална пукнатина. Той изсъхва, докато не му се създаде пространство. Вътрешният човек не може да бъде създаден от външни сили. Това може да стане само чрез вътрешното спокойствие, което той създава в душата си. Външните обстоятелства могат да променят само външното му положение, но никога не могат да събудят духовния човек в него. В себе си окултният ученик трябва да роди нов, по-висш човек. Този по-висш човек става вътрешният владетел, който с уверена ръка управлява външния човек. Докато външният човек има надмощие и контрол, вътрешният е негов роб и затова не може да разгърне силите си. Ако това дали се ядосвам или не зависи от нещо друго, а не от мен, тогава аз не съм господар на себе си. Или по-точно казано, все още не съм намерил владетеля в себе си. Трябва да развия в себе си способността да допускам въздействията на външния свят само по начин, определен от мен самия. Едва тогава мога да стана окултен ученик. И само доколкото окултният ученик сериозно търси тази сила, той може да достигне целта си. Не е важно колко далеч стига човек в даден период от време, а само това, че търси усърдно. Има доста хора, които са полагали усилия години наред, без да постигнат забележим напредък. Но много от онези, които не са се отчаяли, а са останали непоколебими
изведнъж са постигнали вътрешната победа. В някои ситуации от живота със сигурност е необходима голяма сила, за да се създадат моменти на вътрешен покой. Но колкото по-голяма е необходимата сила, толкова по-значимо е и постигнатото. Всичко свързано с езотеричното ученичество зависи от това дали човек може енергично, с вътрешна честност и безрезервна искреност да се изправи пред себе си, с всички свои действия и постъпки, като напълно чужд човек. Но само едната страна от вътрешната работа на окултния ученик се характеризира с раждането на собствения му висш човек. Към това трябва да се добави и нещо друго. Защото, когато човек се изправи пред себе си, като пред непознат, той все пак гледа само себе си. Той се вглежда в онези преживявания и действия, с които е неразривно свързан поради своето специфично положение в живота. Той трябва да надхвърли това. Трябва да се издигне до чисто човешкото, което вече няма нищо общо с неговата специфична ситуация. Той трябва да пристъпи към размисъл върху онези неща, които го засягат като човек, дори и да живее в съвсем други условия, в съвсем друга ситуация. По този начин в него се пробужда нещо, което се издига над личното. Той насочва погледа си към по-висши светове от онези, с които го свързва ежедневието. И така започва да чувства, да преживява, че принадлежи към такива по-висши светове. Това са светове, за които сетивата му, ежедневните му занимания не му казват нищо. Така той премества центъра на своето същество в своя вътрешен аз. Той се вслушва във вътрешните си гласове, които му говорят в моментите на покой. Той поддържа вътрешна връзка с духовния свят. Той е откъснат от ежедневието. Шумът на това ежедневие за него е утихнал. Около него е настъпила тишина. Той отхвърля всичко, което му напомня за такива външни впечатления. Вътрешното спокойствие и съзерцание в него, както и диалогът с чисто духовния свят, изпълват цялата му душа. Такова тихо съзерцание трябва да се превърне в естествена жизнена необходимост за окултния ученик. Първоначално той е изцяло потънал в света на мислите. Трябва да развие живо чувство за тази тиха мисловна дейност. Трябва да се научи да обича това, което духът влива в него, и скоро престава да възприема този свят на мислите като нещо по-нереално от нещата от ежедневието, които го заобикалят. Той започва да се отнася към мислите си като към предметите в стаята, и тогава настъпва моментът, в който започва да чувства това, което му се разкрива в тишината на вътрешната мисловна работа, като много по-висше, по-реално от предметите в стаята. Открива, че животът се изразява в този свят на мисли. Разбира, че в мислите не се проявяват само сенки, а че скрити същества му говорят чрез тях. От тишината започва да му се говори. Преди това е звучало само в ушите му, а сега звучи в душата му. Вътрешен език, вътрешното слово се разкрива пред него. Окултният ученик се чувства блажен в най-висша степен, когато преживява този момент за първи път. Вътрешната светлина озарява целия му външен свят. За него започва втори живот. Потокът на един божествен свят, изпълнен с божествено блаженство, се излива чрез него. Гнозисът, духовното познание, нарича медитация, съзерцателно размишление, такова душевно състояние, което все повече се разширява до живот в духовна същност. Тази медитация е средство за свръхсетивно познание. Но в такива моменти окултният ученик не трябва да се отдава на чувствата си. Той не трябва да има неясни усещания в душата си. Това само би му попречило да достигне до истинско духовно познание. Мислите му трябва да бъдат ясни, точни и определени. Той ще намери опора за това, ако не се придържа сляпо към всяка мисъл, която му идва на ум.
По-скоро той трябва да се проникне с висшите мисли, които напреднали хора, вече обхванати от духа, са имали в такива моменти. Трябва да вземе за отправна точка самите писания, които са плод на такова откровение в медитацията. В днешната мистична, гностична и духовна литература окултният ученик открива такива писания. От тях той черпи материали за своята медитация. Самите духовно търсещи са запечатали в такива писания мислите на божествената наука. Духът ги е възвестил на света чрез своите посланици. Чрез такава медитация окултният ученик претърпява пълна трансформация. Той започва да се създава съвсем нови представи за реалността. Всички неща придобиват за него друго значение. Трябва да се подчертава непрестанно. Окултният ученик не се откъсва от света чрез такава трансформация. Той в никакъв случай не се отчуждава от ежедневните си задължения, защото той се научава да разбира, че и най-малкото нещо, което трябва да направи, най-малкото изживяване, което му се случва, е свързано с великите космически същества и събития. Когато осъзнае тази връзка чрез своите моменти на съзерцание, той се връща с нова, още по-пълна сила към ежедневните си занимания. Защото сега знае, това, което прави, това, което преживява, го прави и понася заради една голяма, духовна световна свързаност. Сила за живот, а не леност, извира от медитацията. Окултният ученик върви уверено през живота. Без значение какво му носи, той продължава да върви изправен. Преди не е знаел защо работи, защо страда. Сега знае. Може да се види, че такава медитативна дейност води по-добре към целта, когато се извършва под ръководството на опитни хора. Трябва да се следват съветите и указанията на такива хора, които от собствен опит знаят как най-добре да се постигне всичко. По този начин човек не губи действително свободата си. Това, което в противен случай би могло да бъде само несигурно опипване, се превръща чрез подобно ръководство в целенасочена работа. Който се обръща към такива хора, които имат знания и опит в тази област, винаги ще получи тяхната помощ. Трябва само да осъзнава, че той търси само съвета на един приятел, а не превъзходството на някой, който иска да властва. Всеки ще открие, че тези, които наистина имат познания, са най-скромните хора. И нищо не им е толкова чуждо, колкото това, което хората наричат жажда за власт. Когато някой чрез медитацията се издигне до това, което свързва човека с духа, започва да съживява в себе си това, което е вечно в него, което не е ограничено от раждането и смъртта. Само онези, които не са го преживели сами, могат да се съмняват в подобна вечност. Така медитацията е пътят, който води човека към познание, към възприятие на вечната, неразрушима същност на неговото същество. И само чрез нея човек може да достигне до такова възприятие. Гнозисът, духовното познание, говори за вечността на тази вечна същност, за прераждането й. Често се пита защо човек не знае нищо за своите преживявания, които са отвъд раждането и смъртта. Но въпросът не трябва да се поставя по този начин, а по-скоро така, как се стига до такова знание. В правилната медитация се разкрива пътят. Така се съживява споменът за преживяванията, които са отвъд раждането и смъртта. Всеки може да придобие това знание. Във всеки се крият способностите сам да разпознава и да вижда това, което истинската мистика, духовното познание, антропософията и гнозисът преподават. Трябва само да избере правилните средства. Само същество, което има уши и очи, може да възприема звуци и цветове. И дори окото не може да възприема нищо, ако липсва светлината, която прави нещата видими. В езотеричното познание са дадени средствата за развиване на духовните уши и очи и за запалване на духовната светлина. Средствата за духовно обучение могат да бъдат описани като 3 стъпки.
Първо, подготовката. Тя развива духовните сетива. Второ, просветлението. То запалва духовната светлина. И трето, посвещението. То отваря пътя към общуването с висшите духовни същности. Рудолф Штайнер.